Какво е необходимо в момента да правиш, за да можеш да имаш тези резултати, които ти си имал? Ако държавата не предприеме някакви радикални мерки по отношение на спорта, той ще си винаги на това ниво. Един младеж, на какви години започва да тренира изобщо за планинско бягане? Това е много тежък спорт и изведнъж като станат на 20, те са тотално изхабени. Колко често ходиш на тренировъчни лагери? 7-8 месеца в годината. Никой няма да забравя, от задната част на рейса се избухва един смях, как съм задал този въпрос. 3 дена по-късно ставам примерно втори или трети. Здрасти, Дизел. Днеска с теб сме се събрали на една работна среща, с която искам да поговорим какво трябва да направи един младеж днеска, за да постигне твоите резултати, които ти си постигнал. Какви са твоите виждания и идеи, как трябва да се тренира и да се спортува в България. В частност, искам да поговорим повече за планинското бягане, не толкова за ориентирането. И пак, нали, крайната цел е да имаме Дизел младши, който да има твоите или по-добри резултати от твоите, които ти си имал. И първият ми въпрос към теб е, можеш ли така да ни разкажеш кои са твоите резултати, с които най-много се гордееш, така, спортни постижения? Част от тях са свързани с ориентирането. Разбира се. Естествено. Защото много голяма част от спортната ми кариера, даже по-голямата част от спортната ми кариера, времето, когато тренирах професионално и целенасочено, беше ориентирането. От 2003 до 2015. И след това с Skyrunning от 2016 до 2019. Да, пак професионално се занимава. Пак професионално. И от 2019 до този момент всичко е било колкото време имам. Да. Резултатите, с които аз и се гордея много, повечето са свързани с ориентирането. Защото там съм бил повече години, там ми е коствало... 12-13 години професионална кариера. Да, и там ми е коствало много повече като усилия да ги постигна. И много повече лишения, много повече пътувания. За ориентирането няма как да живееш и да тренираш в България, нещата да се получават на световно ниво. Да. За планинското бягане е съвсем различно. Тук можеш да прекараш по-голямата си част в България. Имаме достатъчно планини, но трябва да ходиш редовно на състезания в чужбина, за да сверяваш часовник. Добре, преди да прескачаме на тази тема, все пак кажи, нали, кои са резултатите, с които да, си бъдеш? Всъщност имам няколко пъти съм влизал в шестицата на световно първенство. По ориентиране. Няколко пъти в шестицата на европейско първенство, вице-европейски шампион съм по ориентиране. Печелил съм трите най-големи щафети в ориентирането, Юкула, Тиомила и 25 мана. Както Юкула и... даже и аз съм я чувал, толкова е популярно. Да, Юкула е едно от най-големите спортни събития изобщо в Финландия. Да. Нали? Така че няма как. Да. Няма как да... Там, в Скандинавието всеки човек е знае и когато кацаш на летището и те питат къде отиваш и кажеш Юкула и митничарите са окей. Да. Нали, защото на тази... И си печелил Юкула. Да, и съм печелил Юкула два пъти. Два пъти. Да, Тиомила 4 пъти, 25 мана веднъж. Даже много интересно, че за разлика от Тиомила, която е там събира по-скоро повече елита на ориентирането, Юкула, да кажем, е... Там също участва елита, но там участват и много хора, които практикуват ориентиране от Юкула до Юкула. Да. Да речем, хелзингския отбор по ориентиране има 30 щафети. По 7 души са щафетите. Едната щафета е на хората, които карат такси и се събират и си правят щафета. Едната щафета е на хората, които работят и какво си. Да. Нали са по... хора, които спортуват така от време на време за удоволствие. Weekend Warriors, както им казваме. Да. Отделно... В ориентирането, кое е по, така да го кажа, елитно, да спечелиш някои от тези три състезания или да си в топ-3 в европейско или световно първенство? Несъмнено да си в топ-3. Ако си в топ-3 на световно или европейско първенство, шанса да не си печелил Юкула и Тиомила е много малък, да. Защото обикновено
Тя концентрацията на елитни състезатели в клубовете по ориентиране е доста голяма. Да. И много рядко има все пак такива случаи, където човека е роден в Швеция в някакво малко градче, става елитен състезател, става световен шампион, но той решава да състезава до края на живота си за този клуб. Да. И той, с този клуб няма как да стане победител на Тиомила или на Юкова, защото ти трябва за Тиомила 10 души, да, отбор, а на Юкова 7. Така че има и такива случаи, но много по-престижно е да си световен или европейски шампион. Защото в тия щафети все пак не всичките състезатели са на еднакво ниво, т.е. може да има по-слаби състезатели и по-силни състезатели. Добре, това е от към ориентиране. Да. Пропуснахме ли някой резултат, който искаш да кажеш към ориентирането или да минем към планинско? Не, те са много, но няма смисъл да се изборяват. Така, да. Мисля, че в планинското бягане... Да, от, общо взето от 2009-та, 2007-та за първи път ставам топ 10 на световно първенство и после от 2009-та до 2014-та, това са 5 години, 6 години. Не съм бил постоянно в топ 10 на световни европейски първенства. Да. Може ли за... пак да кажеш от 2009-та до 2014-та без прекъсване. Без прекъсване. Или световно, или европейско съм, да, бил в топ 10. И от 2015-та смени на планинско бягане? 2015-та все още, 2015-та все още фокуса ми беше ориентиране, но може би 2015-та най-големият ми фокус беше Комемине. Да. Втория път. Да. 2014-та беше неуспешния. И това до някъде ми изигра и лоша шега в ориентирането, защото всъщност аз 2015-та в началото на сезона в ориентирането бях в една от най-страхотните си форми. И на всички състезания, на които участвах, защото в ориентирането има така наречените World Ranking Events, където се събират хора от, пак от световния елит. Обаче, ако трябва да ги степенуваме, те са световни, европейски, световни купи и след това са World Ranking Events. Така. И тогава наистина направих няколко много добри бягания и очаквах, че ще ми е силна година. Но по-скоро заради фокуса към Комемине, да, но не съжалявам, нали, не съжалявам. Тогава Комемине си беше на дневен ред и бях 100% фокусиран. Да. И след това дойде скайранинга. Всъщност, то беше много интересно, защото 2015-та след Комемине, тогава, нали, започнах да работя повече с Екскоспорт, с Димитър. И той ми казваше, отиди тук на това състезание. И аз такъв не исках да ходя, защото знаех, че какъв ще е резултат. Аз след Комемине тогава бях наистина убит физически. Да. Трябваше ми след второто Комемине много дълго време, за да се възстановя физически. И съответно отидах. Това беше Лимоне, финалната серия на Sky сериите. Тогава финалните серии на Sky сериите събираха наистина всички така наречени бегачи, добри, които участват под Sky Series, включително и Килиан, включително тия старите звезди, бяха там. Аз стоях с проблем, с ужасни болки в кръста. Да, след Комеми, не? Да. Макар, че беше минало време. Беше минало месец, близо... два месеца е няма, така че нормално, месец и половина. И не финиширах. И си казах, бе, къв скайранинг, аз тук, нали... Аз не мога да... Дори до там, до където се опитвах да натискам, аз бях 30-40, нещо такова. И обаче лека по лека се възстанових и следващата година, 2016-та, за жал стартирах с една много тежка автоимунно заболяване, херпес зостер, което направо бях смазан. Да. И малко след това беше всъщност първото състезание по Skyrunning, на което исках да участвам, което беше Доломите Skyrun. Всъщност, ще върна малко по-рано, в годините 2013-та за тия състезания само бях чувал. Нали? Там и за Килиан почнах да чувам. Фокусът ти е на друго място просто. Да, и реших да отида, когато ми свърши сезона, на Доломите Skyrun. И нямах никакви... Аз отидах с самолета, с влака,
с палатката, спах на къмпинг, дойде състезанието, бягах, станах шести и по същия начин се прибрах. Нали? Mm-hmm. Което от, от днешна гледна точка, връщайки времето назад, си беше един невероятно добър резултат за човек, който не се е подготвил за специализирано за скайранинг бягане. Да. Бягане. И всъщност, заради това, може би, и започнах след това с скайранинга. Да. Нали? Предполагах, че го правя, че съм добър, да. Щом отивам и съм конкурентен на, на най-добрите тогава. Да, с палатката. А то, без... а то се водеше европейско първенство, всъщност. Ясно. Аз заради това отидах. И всъщност в планинското бягане пак последва една поредица от състезания и мисля, че стана трети въпросната на европейско. Да, въпросната 2016 всъщност. След първите два старта, където мислех, че ще се представя много зле, всъщност, бягайки на въпросното също до Умити Sky Race, аз станах тогава около 10-то място. Но примерно с времето, същото време от 2013-та. Ага. Исках, окей, значи аз не съм толкова зле физически, колкото си мисля. Отидах на още едно състезание, тогава Андора. Мисля, че бях и трябваше да се избера още две състезания, за да мога да събера точките от четири състезания, за да участвам в общото класиране. И те оставаха едва ли не, тогава нямаш толкова на брой като сега. Sky сериите бяха общо 8, да. А ти трябва да участваш на 4. Половината. Сега са 25 и пак на 4 трябва да участваш. И едното беше в Щатите, Дарут. А другото беше Лимоне, финалния кръг. Аз нямах даже и виза и не знаех дали ще мога да отида до Щатите. И те първа кандидатствах за виза, дадаха ми виза, отидах и там за моя най-голяма изненада станах втори. Супер! Да. И отидах на... Но, нали, все пак е Щатите, все пак там ходят много лимитиран брой хора. Има много добри... То всъщност голямата конкуренция винаги е било в Европа. Да. Да. Там поне ходят... тези години. По някой човек. Да. И няколко, които, нали, винаги има един много добър и няколко около една идея по-слаби от него, mm-hmm. но пак от световния елит. Да. И всъщност там, като станах втори, сказах, значи нещата са добре, нали, продължаваме. И на Лимоне станах всъщност трети, което беше за мен върха на изненадата, нали, въобще не съм очаквал. Защото стартирах много резервирано, си спомням. Но в средата започна да се чувствам изключително добре и реално на последното изкачване разминах 4-5 души, нали, имена като Стиан Ангермунд, тогава се още участваше, Реми Боне, Ян Маргарит, нали, всички тия. И на последното спускане в последните 2 км изпреварих още двама души, единия даже на финален спринт, дет се казва, и станах третия, втория беше на 200 метра пред мен. Ясно, да. Да. И всъщност тогава това ми даде някаква... това ми даде така... заряда да продължа да тренирам с skyrunning и беше нещо, което малко ме върна в началото ми, първите ми години на ориентирането, когато бях руки. Да. Когато бях новобранец, нали, нови неща, които трябва да... То това, този финал, тази година 2016-та ти ставаш трети на skyrunning серии световно първенство. Как се говори точно? Световни серии по skyrunning. Световна серия skyrunning. Все едно световна купа си представи. Да. Не е световно първенство, добре. Не е европейско, а световна купа. Добре, дай да те върна сега малко към темата. Значи, ако си представим сега, че имаме един младеж, който е на какви години започва да тренира изобщо за планинско бягане? Ами мисля, че за планинското бягане сега в Европа вече има някакви традиции, там си има клубове, да. Които се занимават само с само това. Само с планинско бягане. Само започват с леко атлетика, с стадиони, писти и т.н. Започват с някакъв вид бягане. Да. Както, нали, повечето планински бегачи в България. Те са започнали... И аз с лека атлетика, и аз с ориентиране, да. И аз с ски бягане, с биатлон, дори и с колоездене. И доста футболисти също. С някакъв цикличен спорт. Да. Да. И след това откриват ориентирането, планинското бягане и си казват, това е моето. Да. Нали, ще
ще го правя и го правят добре. За разлика от България, нали, там има клубове, където от малки си ходят вече всички тия големи първенства, включително UTMB, Лабаредо и това, там има Youth, нали, лига, където участват 16, 14, 18 годишни и даже много голяма част от отборите в момента са фокусирани точно върху тия, да речем, конкретно Скарпа. Казвам го, защото го знам от първа ръка. Техният фокус следващите няколко години ще бъдат точно такива млади хора. Добре, а сега ако си младеж на 14, нали? Предполагам, че да. Това е добра възраст за стартиране в... Аз не мисля. Мисля, че малко по-късно трябва да... Дори по-късно. Може да, да започне с някаква атлетика, да. По-малък, но в планинското според тебе може това и по-късно. Това е много тежък спорт, който има много примери, които на хора, които са били добри на 14, започнали сериозно да тренират и изведнъж като станат на 20, те са тотално изхабени. Да. Тотално, нали, Ян Маргарит е много светъл такъв пример, който те го смятаха за следващия Килиан. Да. Добре, какъв е моркова в планинското бягане? Планинското бягане не е олимпийски спорт, т.е. няма никога да стане един младеж олимпийски шампион или участник в Олимпиада, нали, с този спорт. Това не се знае. Да, за момента обаче. Да, за момента, към днешна дата имаме три серии. Едната е Skyrunning, другата е Golden Trail и третата е в момента UTMB правят тяхна серия. Те са много различни трите. Да. Те, дори ако хванеш Sky сериите, те са тотално различни състезания от Golden Trail серията. Защото те са еднакви като разстояния, но едните състезания са си трейл. Другите са си Sky. Да. Е, сега в момента, който записваме, този уикенд е последната серия, финала на Golden Trail сериите, то си е чист трейл. Бягане до откат. По пътеки хубави. Повечето време, да. Тук там има някой техничен участък, но те са нищо общо с Skyrunning. Да. Добре, окей, т.е. има някакъв флейвър, нали, който може да си профилира младежа. Ами, но горе-долу това са май. Честно да ти кажа, не мисля, че някой може да ти даде такъв отговор на този въпрос в България. Тъй като нямаме такава традиция, нямаме такива клубове, по-скоро аз го виждам като и на това дете някой трябва да му го покаже. Да. И мисля, че тук в България много бързо ще му покаже всичко. То ако не излезе да види навън какво е и да го почувства и да каже, това е моето. И ако няма сапорта на родители или на някакъв треньор, на някакъв човек, който се занимава с него, много трудно. Да. Много трудно би станало. Казваш, че в момента в България нямаме положителен пример един младеж, който да може да използва. Като казвам положителен пример, имам предвид, сега си измислям в момента, нали, в реално време, но да речем, Българската Skyrunning Федерация започна да прави една серия, която беше от там 6-8-10 състезания. И който натрупа най-много точки от тези състезания, получава титлата. Обаче няма, примерно, младежка лига, няма ветерани. То има държавно първенство за младежи. Обикновено, което играе ролята на селекшен рейс за световно или европейско първенство. Това е Skyrunning федерацията го прави? Или... Нашата федерация, да. Тук има. Да. Има, защото изпраща всяка година федерацията хора на младежки там европейски или световни, защото те се редуват, зависимост, и има някаква селекция. Да. Тази година, 2024-та, селекцията, сега не съм сигурен дали не беше Трън. Трън Skyrun. 24-ката. Да. Малко наизуст говоря, но мисля, че беше то. Така че, все пак има нещо, но... Тоест от горе-долу едно състезание, един резултат може да ти даде право да участваш с трикольора в друго състезание. Да. То е така и в леката атлетика. Да. В леката атлетика отиваш на държавно първенство по планинско бягане и
в зависимост от резултата се класираш за Балканиада, Европейско световно, там каквото има. То е добре, същото. Good enough, значи. Да, one shot. Да. Е, добре, добре, ама ти се подготвяш хикс време, нали, за да. Това първо състезание. Да. То ти става важно. Аз мисля, че просто младежа, за който хипотетично, нали, говорим, на всички деца, които са станали някои, то им е било показано. Говоря за, изобщо за спорта. Тебе беше ли ти показано? Ами на мен беше показано в ориентирането. Да, ли? Да, беше ми показано. Аз още на втората година и половина имах възможността да отида на много голямо състезание в Швейцария. Mm-hmm. И да започна да искам да постигам резултати. А тогава ги исках по много наивен начин, но пък то трябва да се почне от някъде. Трябва да се почне. Да. Добре, дай да продължим тогава. Сега, нали, обсъдихме потенциала реално е да участваш на големи световни състезания с идеята да се хванеш в някои от сериите, където да мога да профилираш и да станеш много добър там. Нали? Така, да. Така го измислихме. Да. Какво е необходимо в момента да правиш, за да можеш да имаш тези резултати, които ти си имал? Да започнем с треньорски състав. Какво си имал ти, когато започна да тренираш? И според теб какво е нужно към днешно време, 20 години по-късно, да има един младеж, който сега стартира, от към треньори? Ами, със сигурност, като така, джуниор, това да имаш треньор е много по-добре, отколкото да нямаш треньор. Със сигурност. Има ли шанс да постигнеш резултати без треньор? Според мен не. Няма шанс. Еми, тоест, директно затваряме тая врата. Според мен, сега, то може да не е треньор в пълния смисъл на думата, но да е човек, който да ти помага, да те гайдва, да го слушаш, да ти каже, това е грешно, не го прави, прави това. Или най-общо човешки такива съвети за живота, да ти каже, сега не дей да се правиш на магаре тая вечер, защото утре имаш... Да, на дискотека до 6 сутринта. Защото утре имаш състезание, нали? Трябва да си такъв човек. Трябва. И колкото по-така силна фигура имаш за треньор, мисля, че толкова по-лесно. Аз имах щастието да работя с Наталия и може би това, че и двамата бяхме така много особени характери, доведе до тия резултати в ориентирането. И след това, нали, то бягането си е някакво продължение на това, което съм се изградил аз като състезател и като характер. Но мисля, че без нея като треньор нямаше да има тия... Това дълго постоянство и трениране нямаше да го има. Колко години сте работили заедно? Ими от тогава, от 2003 до 2015. Доста време. Да, доста време. Като накрая, нали, ние толкова се познавахме и толкова аз познавах нейния стил на работа, че то беше, нямаше нужда много да комуникираме. Нали? Ние знаехме какво трябва единия да направи и така. Да. Добре, сега според тебе в планинското бягане има ли такъв треньорски капацитет? Защото честно да ти кажа, нали, аз не съм забелязал в момента да има отявлени хора, нали, които занимават да тренират, дори възрастни хора, които си плащат, да не говорим за деца. Нали. Предполагам, че даже мога да ги изборим хората, които работят като треньори на пръстите на едната ни ръка. Нали. Ами не, те ти, са... Ти... Ицу... Ами той Ицу не работи за планинско бягане. Да, окей. Той тренира хора за по-скоро за Витоша 100 или за маратони. Да. Нали, планинското бягане е... Ние малко в България наричаме планинско бягане, дещо има бяга по някакви байри, да. Но то не е баш планинско бягане. То е по-скоро една много голяма колективна дума такава. Да. Нали? И да кажем сега, леката атлетика направиха някаква там... някакъв комитет по планинско бягане, където членуват някакви треньори,
които си отговарят за планинското бягане. Тоест, ако се занимават... сега дъщеря ми на 14 години, я пратя да тренира, тя ми каже, татко, искам да тренира това, да, което и ти правиш. Да. Нали? Трябва да отида в Buffalo и да кажа къде ви е комитета и да... Да, и те да те насочат към, да, отборите, които имат треньори, които разбират от планинско бягане. Има, но аз тук пак ще се върна, че тук мисля, че за да отиде най-големия шанс да се появи следващия е да дойде от родителя, да, за сега. За сега. Като родителя, ако се е занимавал с и е ходил, както сега всеки има възможността да отиде на което почти състезание си поиска, нали? То това е най-якото на всички тези състезания и маратони, че ти заставаш рамо до рамо с да, отзад си, нали? Но си там. Общо старте, да. Да, може да, да видиш, да сравниш времето с наистина най-добрите в света. В, и това, освен в бягането, май никъде другаде го няма. Може би в триатлона, айде, там да, също го има. И в ски бягането от време на време. Та, много аз и понеже и аз до някъде се занимавах с по-млади състезатели, но аз имам проблема, че го пречупвам много през моята призма и се спомням как аз бях в повечето случаи активната страна. Тоест, искам да разбера нещо напред и копам. Да. Съвързвам се с който трябва, контактвам, пиша, задавам въпроси. Не ме е страх да задавам въпрос, дали ще се изложа. Никога няма да забравя. Отиваме на първото ми състезание по ориентиране в чужбина, в Сърбия. И то беше 98-ма. Няма и година след като съм започнал да състезавам. Аз съм там 17 годишен, 16. Още ориентирането, нали, ако някой ти каже, че за една година е научил ориентирането, това е далеч, много далеч от истината. Аз все още има неща, които не са ми ясни по карта и задавам въпроси. Мен не ме е страх. Да, не ме е срам даже да задавам въпроси, какво не знам. И задавам някакви въпроси и оттам, спомням, бяхме от задната част на рейса, се избухва един смях как съм задал този въпрос. И следващия момент, нали, 3 дена по-късно, ставам примерно втори или трети, а не мога се сета кой станах. И беше, ама как? И на това подчинено било винаги, нали, много голяма част от спортната ми кариера. Да намирам правилните хора и да им задавам правилните въпроси. И някак си не го виждам в работата си с тия млади хора, те да са водеща страна. Да. Примерно аз трябва да му пиша, днеска тренира ли, какво тренира? Защото не виждам в Страва да е качено, да кажем. И то в един момент си казваш, ма чай, за кого го правя аз? Нали, аз зор нямам. Да. Аз моето съм си го... Да, да, да. И ако мога да съм полезен на тия хора, бих бил полезен, ама аз да съм... Нали, такава потребност да съм успешен треньор, нямам. Тоест, някаква амбицията да съм успешен треньор... Тоест казваш, че тая потребност трябва да дори от човека, от състезателя и... Ролята на треньора е по-скоро да напътства, нали, така вече амбициран човек. Да, така си го представям, да, защото аз. Иначе пак казваш, то няма смисъл. Ами да. Примерно сега, ако ме хваниш мене, аз съм на 40 и колко години, нали, моите цели са много по-малки, отколкото потенциала на един младеж. Да. Нали, моите цели са да завърша, нали, и да не съм смазан някое състезание. Да. Нали, и реално, колкото и да съм амбициран, аз нямам, нали, това е капака на желанията ми. Да. Нали, не мога да стана по-добър. Да, но аз понеже работя с много хора като тебе, дори по-възрастни от тебе, виждам как човека като е отдаден наистина и той си е решил, че сега иска с това да се занимава. Отделил се от времето, отделил се от парите и си спазва плана. Много стриктно. И след няколко месеца казва, еба си мамата, много яко, много добре се чувствам, аз направо лета. Нали, виждаш как то си има закономерности, което като ги спазваш, те се получават нещата. Обаче това днешно време да нямаме търпение за нищо и да трябва да стане утре, ако може да стане вчера, нали, много лоша
игра, изиграва дори, да, мисля, че на по-младите, в по-голяма аз част. Ще се върна пак към един коментар, който каза, че в планинското бягане за щастие стартираме заедно с най-добрите. За щастие обаче, често, когато финишираме, най-добрите все още са на финала и пак може да ги хваниш и да ги попиташ конкретно нещо, нали? Как, да, направи това, как направи онова. Да, абсолютно. Нали? Абсолютно, така, да, че можеш директно от първа ръка да вземеш съвет. Нали? Да. Така че това е много ценно. Да, и аз съм сигурен, че да отидеш на най-голямото състезание по планинско бягане и най-добрия да е там да се завърти. Да. И съм сигурен, че който и да го попита, защото все пак, нали, планинско бягане, не е баскетбол, не е футбол, не е някакъв от тия супер комерциалните спортове, където там тези хора са други звезди. Да. Нали, там са там е истинско селебрити, което... Да, т.е. не мога да го очакваме това в планинското бягане много-много. Няма договори за милион долара, да, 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 няма участие в TV-шоута. Няма. Да. Няма такива работи, затова мисля, че хората са и по-нормални. Да. По-достъпни. Uh-huh. Така че... Добре. Тоест, пак да се върнем, да обобщя с треньорската работа. Има някаква треньорска дейност в България. Нали, всеки по градовете да си я намери и да се ориентира. Но най-добрият вариант е, когато самият човек е самомотивиран. Нали, мотивиран да, да си гони някаква цел и да, тя да използва тази... или родител, или треньор, за да бъде напътстван, как да, да я постигне. Да. Но виж, тя тая мотивация, тя е изчерпаема. Mm-hmm. Тоест ти трябва да я поддържаш по някакъв начин. И за съжаление, нещо, което аз наблюдавам, в България състезанията станаха много. Станаха много готини, добре организирани, хубави маршрути. Да. Имаме състезание дори като Пирен Утра, което е известно в цяла Европа, пък дори и в цял свят. Обаче каймака липсва тук. А мисля, че този каймак точно прави тази промяна. Да. Не го прави масовия спорт. Да. Защото масовката докарахме. И това докарахме още преди години. Да, да, преди обаче, 4-5 години вече бяхме да, с по стотици хора на старт. Обаче не виждам никой да прави да прави напъни да привлече точно тия хора. Защото те как се привличат тия хора, то е ясно. Единият вариант е както направи Пирин на Пирин Екстрим, да стане част от световните серии. Но как въпреки, се привлича? С титла Пирин Екстрим победител, с ами то беше, фонд. То беше част от, да, нали, от сериите, но те, понеже сериите в последно време много се размиха, има толкова много да, серии, но, че да, ти като имаш, ти като си испанец или французин, имаш 5 състезания във Франция и 5 в Испания, ами няма да тиш в България. Да. Но нали, да речем, нали, окей, стана част от световното. Може да дадеш награден фонд. Наградният фонд е... Това е. Да. Но там ще дойдат наистина опитните и вече ти, ако си младеж, който иска да подражава на тях, нали, наистина там ти е мястото. Да, ще ги видиш. Да. Ще видиш, че това нещо... И най-готиното на планинското бягане, което, нали, е много по-различно от ориентирането, че ти сега, ако отидеш и бягаш на Пирен Екстрим, ти имаш времената на този, този, този и този. Да. И можеш да видиш това трасе с това време, какви траточки ти дава. Да. И съответно, това нещо да гониш. Нали? Виртуалното зайче, т.е. мога да сравниш, примерно, че измислям си първо място на това състезание, да, защото дава 750 да, точки. Итра точките са нещо, което много се доближава до истината и ти, ако си състезател с около 900 итра точки, знаеш, че като отидеш на това състезание, ще си долу-горе в... и си с това време, ще си конкурентно способен. Да. В добър ден може да си топ 3, може да си победител. Да. И това вече сравнение го имаш тук в България. Имаме ли българи с 900 плюс точки? Не, не. Най-високия скор е мой, който беше 895, да речем, да, нещо такова. Да. Малко под 900 на Олимпус.
когато 2019-та, което наистина ми е най-доброто, едно от най-добрите ми бягания ever на по-ниско бягане, а най-силният резултат в България ми е 865 на Пирен Екстрим. На Пирен Екстрим. 2021. Но да кажем, там изобщо не бях във формата, в която съм бил 2019-та. Да. Така че, това е готиното, че ако един младеж иска да види наистина къде се намира в света, единственото състезание, на което може реално да прецени, е Пирин в България. Но тук се още, да речем, хайдушки пътеки, също ако дойде и направи 10 минути по-добро време от това, което е в момента по-доброто, значи е на прав път. Да. Тоест, може и в България да става, но ти като нямаш дразнител, в един момент си кажеш за какво да го правя. Да, то трябва конкурент, нали? 10 минути разлика на рекордния, тук примерно, ако говорим пак за хайдушки пътеки, 10 минути е брутална разлика. Това са 3 км преднина, пред втория. Да, да. Нали? Ами, то... Да. Тая година ще сам. Е така. Тая година ще е така. Така ли? Ами така ще. Защото няма аз няма да мога да участвам. Нали, братя Жекови ще участват, те ще си бягат отпред, те ще са със сигурност поне половин час пред втория, пред третия. Да, но въпросът е, че те дали ще могат да направят това време, че да получат... Ей, вече там това да. Не мисля, че ти като бягаш сам и като някой те натиска отзад, е много трудно да го правиш. Аз си помня миналата година, пак като заговорихме за хайдушки пътеки, миналата година бяхте голяма гонка там с Шабан, с... Еми да, аз мисля, че ето тези състезания вдигат нивото на спорта, които, за съжаление, ги наблюдаваме веднъж годишно или два пъти. Тоест, сега, нали, примерно, друго необходимо е да има, както казваш, каймака, да се събере на едно състезание, за да могат да бъдат, или нали, на една шепа състезания, да. За да могат да бъдат постигнати наистина елитни резултати. Иначе ти дори да бягаш, да дадеш всичко от себе си, ако нямаш конкуренти, нали, да дадеш елитен резултат е много трудно. Да. Да. Ами, то аз и като организатор заедно с Митко Желясков, нали, това не е една от целите за бъдеще. Защото все още сме много малки и няма откъде да го изцедим този бюджет, за да извикаме хора. Вярвам, че хората, които обичат планината и състезанията в планината, те ще се съберат. Те ще дойдат да участват. Обаче вярвам, че организаторите трябва да положат екстра усилия, ако искат да привлекат, да привлекат най-добрите. И много често, дори едно голямо състезание, чисто маркетингово, е много по-лесно да отидеш при една телевизия и да кажеш, елате ме, да ме отразите, да, защото... Състезател. Не. Тия състезания вече ги отразяват, да. Но няма история вече. Имаш 1000 състезатели. Добре, и? Да. Кво? Аз ще дойдат най-добрите, искаш да кажеш. Това ще... Още 5 състезания, 10 в България, вече има по 1000 състезатели. Да. Нали? Това не е история. Да. Обаче, когато имаш там танцуващата мечка за кукичката, който да им представиш, ето ви го човекът, те това търсят. Добре, т.е. да направим едно summary с състезанията. Трябва да ти има... Нали, кукичките са или някаква серия, където мога да постигнеш световно-европейско квалификация нали, за нещо. Другата е награден фонд, третата е да съберат най-добрите състезатели в България, за да може да състезаваш пряко с тях конкуренти. Да. Нали, това са три много силни куки. Mm. Добре. Добре, следващия ми въпрос е в една тренировъчна година, колко често ходиш на тренировъчни лагери и какво разбираш ти под тренировъчен лагер? Както ние в момента сме на тренировъчен лагер, нали? Само, че ние правим съвсем различно нещо, нали? Не, да. Не е това, което да. Предполагам, че ти правиш, нали? Може да ни кажеш. Ми зависи много. Аз пак ти казах в началото, за ориентирането ти трябва много. Трябва да си постоянно на лагери. Какво значи? Това всяка седмица? Един път месечно? 7-8 месеца в годината.
месеца да прикарваш по лагери. 8 месеца? 7-8 месеца от годината да прикарваш по лагери. Тоест не е по една седмица в 7 месеца, а е 7 месеца плътно годишно. Общо. Общо. 7-8 месеца. Еми накрая аз долу горе, то беше това. Прибираш ли се в България изобщо? Еми прибираш се, колкото да се... Да. Да. И да. Си на следващия лагер, и си на следващия. Те почват състезанията, и си на следващото състезание, и си на следващото състезание. С планинското бягане е малко по-различно, защото наистина ти можеш да живееш в София, в Сливен. Да. Да. Там... Имало прекрасни условия. Да, и имаш условията да си живееш във вас и да си тренираш планината. А то всъщност, извинявай да попитам, ама тук е лъжки въпрос с ориентирането. Всъщност ти искаш тая промяна постоянно да пътуваш, защото да си всеки ден на уникална карта, на уникален терен, да тренираш... На различна карта. А, така. Да, различен терен. Защото ако си живееш в Сливен, тук се изчерпаш. Да, тук ние имахме два пъти в годината лагер на Карандила, бяхме в хижата зад нас, да. И тук района, ние го знаехме, така ти само поглеждаш картата и знаеш къде трябва да отидеш. На това камък, онова да, дърво, и спираш да се там... ориентираш. Да. Нали. Нуждата от смяна на терени и на карта е точно такава. Да, точно заради това да пътуваш 7 месеца. Да. Ясно, разбрах. А пък в бягането може да отидеш, не е нужно да пътуваш извън България, може да отидеш на лагер в Банско, mm-hmm. да имаш Пирин, mm-hmm. може да отидеш на Белмекен, да имаш yeah. цяла рила, може да си в Боровец и да ползваш рила и нали, да отидеш в Карлово и да имаш централен, дори на Добрила да отидеш да имаш централен и какво, Балкан. Да речем сега отиваме, ето нареждам си, младеж съм, който иска да тренира тези неща, аз трябва да ходя на училище, ама примерно съм се разбрал с родителите, петък, събота и неделя, да ходя 3 дена на планина. И какво правя? Отивам, днеска съм в Банско, утре съм в Самоков, други ден съм в Говедарци. Какво правя там? То по-скоро, ако си младеж, не е петък, събота, неделя, то трябва да е цялата седмица, непрестанен тренировачен процес, но то не е нужно, както си планински състезател, да тренираш само в планината. Ти можеш да вършиш много добра работа зимата, есента и пролетта, когато ходиш на училище, дори и в парк. Да. Общата подготовка. Да. Километрите, които трябва да натрупаш за бягане, можеш да си ги правиш там, откъдето живееш, най-близкия парк. Тоест имаш една база от денивелация и километри, които трябва да достигнеш спрямо тренировъчния ти план, нали? Да, пак е строго индивидуално, защото има различни типажи, където някой им се отдава много по-лесно изкачванията и нямат нужда да тренират, аз няма да има нужда да тренирам толкова, колкото ти да кажем. Да. За да са, за да вляза в някаква форма. Но казваш, че дори е достатъчно да правиш изкачване тип под кулата на Драган Цанков или под лифта са предостатъчни за една целогодишна подготовка. Ами да, няма да си... те ще вършат работа, докато дойде момента да започнеш малко по-целенасочена подготовка. Да кажем, април месец като деня стане вече значително по-дълъг. Да. Няма сняг по високите части на планината и съответно тогава няма да има нужда да чакаш петък, събота и неделя, ами може да го правиш след обед. Да. Сега ако родителя е много амбициозен човек, иска ти да се развиваш този спорт, ще се хванат и ще се преместят по-близо до планината. Нали, на запад много често се вижда това нещо, че да. Такива компромиси се правят. Да. И то всъщност не са компромиси, ами са... То дори за... Аз съм сигурен, че дори може да се найме някоя стая в хижа за 3-4 месеца, да се живее там на високо, на 1800 метра. Не, ама то пак го има, че трябва да пътуваш постоянно до там. Да. Но нали, ако живееш близо до планината и ти можеш след училище да... Като се прибереш, да си хванеш маратон и да тръгнеш нагоре. Нали, но не е нужно да си всеки ден там. Това искам да кажа, за да станеш добър. Аз не съм бил всеки ден в планината. Нали, много голяма част като младеж съм тренирал на стадион, съм тренирал по пътеките в Сливен и тук на Карандила сме се качвали веднъж месечно. Нещо такова. Нали, и то не е пречало, когато имаш добра основа. Нали, хвани един маратонец, да направи някакво месеца специфична подготовка. Да се върнем сега, да, че добрата основа я правим по пътищата, на пътеките и на стадиона. Навсякъде можеш да направиш добрата основа. Навсякъде... Не е нужно да си в планината. Да, мисълта ми е, че не е нужно да правиш вертикални постоянно нали, неща, ами по-скоро търсиш. Добрата основа е свързана с техниката и с километрите. Mm.
винаги може да се намериш едни 100, 200 до 500 метра в градския парк да. И там да въртиш интервали отсечки до откат, да. Които със сигурност ще ти помогнат много, да. Ако нямаш планина наоколо. Да. Със сигурност е по-добре да правиш това, отколкото да не го правиш. Да. Много интересно. Тоест, но ето тук идва ролята на някой по-опитен човек, който да ти каже, спокойно, моето момче. Да, не е нужно това, да ходиш 7 месеца в годината някъде. Да, не е нужно някъде. Да ти изгният чорапите в блатата есенно да. И пролетно време и зимно в планината и да газиш в сняг до кръста, за да станеш добър планински бегач. Не е нужно. Спокойно, тренирай си тук сега, като станат по-добри условията, отиваме там. Да. А отиваме там, какво но означава точно тази, нататък, това да, речем, успокоение е много важно. Дошъл е април месец, вече имаме достъп до морените горе. Април месец, дни е по-дълъг, снега го няма, малко по-топло става, по-приятно времето и тогава дори по-приятно да си там в планината. По-различно колко се работи за чиста скорост и техника на бягането на, примерно, равно на стадион на писта или на асфалт и колко се работи за планинските умения, като работа с щеки, спускане по брутални стръмни терени, технични терени, нали, ходене по ръбове и така нататък. Нали, издържливост на изкачване, издържливост на спускане. Каква е, какво съотношение според тебе? Ами, то е... Много зависи на какви състезания искаш да участваш. Защото ако искаш да участваш по трейл състезания, Golden Trail Series, това нещо не ти е обходимо. Освен ако не чиста скорост е много по-добре, отколкото да, техничен това, освен ако много не те влече и си по-скоро някакъв тип, който е приключенец да ходи да по ръбовете да се кефи, не ти е необходимо чак толкова много, защото ти на колко състезания ходиш на такива места? Ми, не съм много. Да. И за колко време от, като процент от състезанието? Да, ти докато тръгнеш от града да стигнеш до върха, където е ръба. Да, и той ръба е 10 минути и после си пак на пътеката и пак, нали? Да, и пак по-скоро да си... тия ръбове и тия неща са някаква, нали, част от цялото нещо, където изпитваш най-огромно удоволствие. Каймака. Да, каймака да, на трасето. Там, но да. Работата не се върши там. Да. Нали, да, ти придобиваш някакви умения, които само там може би можеш да ги придобиеш, но те тия умения, чак такива екстремни, не са ти обходими за по-голямата част от състезанията. Нали, дори за най-екстремното състезание в България, там къде ходиш по толкова тесен ръб, нали, да си хванат с ръцете... На 300 метра на едното място и после пак си на пътеката. Да, прав си. Толкова е. Тоест, чиста скорост и техника на бягане е много по-ценно, отколкото... За мен да. Да. За мен да. Часове, работа... Я чай да те питам, дали си спомням правилно сега, тук ще ме поправиш, ама... Спомням си, че една зима беше ходил на някакво държавно първенство на писта 10 км и беше станал там пак топ 10 или нещо такова. В България ли? Да. Зима. Може и да бъркам. Ама... Аз на държавни първенства на писта съм участвал веднъж на 3000. Така. И веднъж на... Тогава имаше още десятка. 10 000 метра. Да. Това са ми двете участия, ако не ме лъжи паметта. Да, на... да не би па точно това да съм се сетил и аз сега, нали? Но то не беше зимата, както и то беше една мръсна жега, направо умряхме на тия, добре, на, но, на тия 10 000. Идеята е, че, нали, сега ти като ориентировач, планински бегач, как се сравняваш с тези, които тренират специализирано за тези дистанции на писта и на шосе? Ами вижте, аз ще ти го кажа как е за ориентирането, но то мисля, че е равносилно и за планинското бягане. Аз когато тренирах за ориентиране, тренирах в един момент, започнах да тренирам повече с хора, които не бяха българи. Шведския ми отбор, норвежкия ми отбор, финландския ми отбор. То вие сигурно с тях сте пътували 7 месеца реално? Ами като не отбор. Изцяло, да кажем, и с българите много сме пътували, но ти пак отиваш, те са там, както и да. И
тези хора ме научиха, че за да си добър в ориентирането, трябва да тренираш за ориентиране. То малко е като... И да не гледаш много страни. Това, което наблюдавах, и аз го наблюдавам в момента с моите състезатели, които се занимават с ориентиране, че много залитат по всяко нещо свързано с бягането, което е модерно. Тоест, дори и тогава, мен не ме интересуваше колко ще имам на 5000 метра. Да. Не ме интересуваше колко ще имам на 3, защото аз имах живия пример пред себе си, който не стъпваше на писта, но отиваше на най-спринтовото състезание и го печелеше. Да. Тоест, работата, която я правеше с ориентиране на карта, на район, беше абсолютно достатъчна, кое е разпределена правилно. И какво става? Тук се връщам. О, сега има 5000 зала. Айде, всички са там, нали там. Всички ориентировачи, всички атлети, всички не знам си. О, после има планинско бягане. Всички са там. Нали? И мен в един момент аз хорех на тия състезания по-скоро, защото да речем бях част от някакъв клуб, който носи някакви точки. И единствено така съм го приемал по-на живот и смърт, държавното по крос-кънтри и държавното по планинско бягане. Защото ми беше най-близо до това. И никога не съм тренирал специално, за да отида на писта и да видя колко ще мога да избягам 10 000 или 5 000 или 3 000. Тоест специализацията е много-много важна в това. Да. Не, искам да кажа, че за мен фокуса винаги е бил ориентирането, а това е било средство да тренирам. Нищо повече. И някак ме пита, нали, ти съжаляваш ли, че не си избягал, да кажем, полумаратон или маратон или 10 000 метра? Не съжалявам, за какво да съжалявам? Аз съм си правил неща, които... Да, са ти по-ценни за теб. Да. И са ме довели до там, до където съм искал да стигна. Да, между другото, в интерес на истината, тук ще споделя нещо лично, нали, но аз никога не съм бягал градски полумаратон или... Не, всъщност веднъж съм бягал градски полумаратон, случайно бях една зима в Чикаго. Никога не съм бягал маратон градски. Да. Никога не са ме привличали. Аз идвам от планината като турист. Да. И никога просто не ме е привличало това нещо. Не, аз съм бягал, но съм бягал, отивам, стартирам и бягам. Да, за да видя колко ще го избягам. Да. То, толкова към днешна е дата, да. Окей. Да. Okay. Предполагам, че докато си бил професионален атлет, всъщност държавата си, ти си бил на заплата към федерация, към спортен клуб. Не. Към не. Какво? Ами по-скоро... Там един дълъг период от време някакви радетели на ориентирането, хора, които са се кефили, са ми помагали. Благотворително. Да, като така наречените спонсори. Да. Тоест събрали са се примерно петима човека и се каза, аз ще мога да ти дам 300 лева, другия 500, точно. Третия аз ще шофирам до еди къде си. Да, да, да. Аз ще платя входната такса тук, аз ще купя нали... Добавки, лекарства, спортни дрехи и така нататък. Долу горе, така да. Да. Никога не съм бил... не, всъщност... и след това... малко по-добър като станах, вече беше една идея по-лесно да намирам тия партньори. Да. В лицето на даден клуб или даден човек в ориентирането. Да. Но, нали, то е било под вид на заплата, ама не точно заплата. Защото заплата е да ти дадат заплата, която да ти включат осигуровки, здравни и всичко такова. Където там е било, имам 5 лагера, как да се намеря пари за тях. Да. Така че... Ако към днешна дата един младеж стартира, нали, според тебе това предостатъчно ли е или трябва да бъде изградено по друг начин? Ами виж се, ако специално за държавата България, ако държавата не предприеме някакви радикални мерки по отношение на спорта, така? Той ще си винаги на това ниво. Да. Няма да се промени, ще има единици, които ще са някакви супер талантливи хора, които ще изкачат от тук и там в различни спортове. Да. И то... ще е случайно. Да. Случайно ще е. И ако защото... не могат да се справят с това да се намерят спонсори, ще залезе след няколко години. Абсолютно.
Абсолютно. Виж, че в спортовете, в които имаме традиции и знаем, че държавата дава пари за това, сега друг е въпроса колко от тия пари отиват за самите състезатели, така. Там имаме успехи много дълго време. Нали? Традиционно имаме успехи. А на всички други места са, тук там се появи някой. Истината е, че то е като всяко друго нещо. Да, да, между другото, редовно излизат във Фейсбук постове от типа, сега тук пак ще се отклоня, ама, нали, какъв срам еди кое си детенце на 16 години стана световен шампион по програмиране и никой българин не знае за това нещо. Откъде по дяволите да знам? Нали, че изобщо има световно първенство по програмиране, че българин станал шампион, нали? Нали? Ами... Това, ако не си в средите, няма как, нали? Да, да, да. Да. До 16-18 години е значително по-лесно във всички спортове в България. Да. Защото тогава родителите... Отговорността е на родителя, реално. Да. И ако се... ако извадиш една... Ако си на 20 трябва да имаш гадже, да си купиш кола, да дадеш носка за апартамент, нали, на 24 имаш дете, не, става... Невъзможно е да разчиташ на приятелска помощ, може би. Да, да. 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 Плюс това... Другия проблем е, че аз още тогава останах шокиран, когато отида в Скандинавието, че там много малко изцяло професионални състезатели имаше. Mm-hmm. Повечето работеха, но те работят на някакви минимални проценти. Да кажем, работят на 10%, на 20%, на 25%, което да речем 20% е да ходиш веднъж в седмицата на работа. Да, за цял ден. За цял ден, нали, което всеки спортуваш може да се направи така програмата, че тогава да ти почивния ден, да, и ти да си на работа. Те реално взимат 20% от нормална заплата. И те взимат достатъчно пари, за да могат да живеят добре като студенти. А, така. Нали, не са не водят охолен, да, начин на живот, нали, да штракат пръсти и да си правят каквото си искат, но като имаш стипендия и като работиш на 20% и тук първо и тук, ако направим паралела с България, първо знаеш каква е нормалната заплата, средната заплата. Да. Знаеш колко е 50% да работиш на нормална заплата. И колко от работодателите ще искат да те назначат изобщо на нещо по-малко от 50%. Mm-hmm. Те на 50% е някакъв грандиозен проблем, че някой иска да го назначиш, пък какво остана на 20%? Те просто ще се смеят, че казват. Да. Нали, за какво си губил времето с тебе? Тия всички трябва големи... Трябва да обучиш, той не е, нали, верен към тебе, утре ще се смени с нещо друго, къде взима повече. Така че там възможностите, да, които се представят, т.е. се предоставят на младите хора да могат да имат такъв начин на живот, просто е, са повече и е по-лесно. Добре, сега преди да... Последен въпрос, преди да завършим. Аз съм сигурен, че мога да си говорим на тази тема още дълго време, но... Според тебе в момента в България има ли, виждаш ли хора, които имат шанса да достигнат това ниво на постижение, което ти си имал на времето? То, на времето, като казвам, то е било и сега. В ориентирането ли? В планинско бягане. Да, специализирано за планинско бягане говорим в момента. Ами... нямам супер наблюдение върху абсолютно всички. Сега някой младеж може и да го пропускам. Мисля, че има хора, които не мога да ги назова поименно, кои са те, но мисля, че вярвам, че има таланти, които се, ако се отдадат на това нещо, защото ти трябва да разбереш, че си добър в нещо. Не можеш просто да си избереш планинското бягане и да кажеш, ей, аз от утре ставам най-добрия. Нали, ти отиваш обикновено на някакво състезание, без много да тренираш и си казваш, ей, бати, аз много бързо го избягах това нещо. Дай да потренирам малко и да видя какво ще стане. Потренираш, гледаш, че нещата ти се получаваш. И може би чак тогава ти осъзнаваш, че си добър, че искаш да направиш нещо. И вярвам, че ако си достатъчно отдаден на това нещо и достатъчно силно го желаеш, те ще се получат нещата. Но в момента, деца вика, не си видял някой, който да е такъв потенциален. Ами... Единствено, може би в момента на една от дисциплините от Sky Series, вертикален километър,
ако Никола Калистрин се подготви значително да, по-целенасочено, да, защото той все пак се занимава човека с ски алпинизъм, да, и, това му е... и нали, вертикалните километри са му измежду другото. Mm-hmm. Подготовка за, за ски алпинизъм, за зимата. Единствено мисля, че той може да, да бъде наистина световно конкурентно способен, ако се отдаде на това нещо. Да. За сега. Добре, благодаря ти много. Желаем успех на Ники, ако желая да, го промени, да направи тая промяна. И предполагам, че ще си говорим още на тая тема, защото според мен е важна, тъй като така да, нали, общото име планинско бягане в България вече не е млад нов спорт, който тепърва се развива. Мина, може би, едно 15 години, откакто започнахме да го практикуваме така по-отдадено. И е крайно време да обърнем внимание върху добрите резултати, а не върху, както казваш, върху масовостта. Да обърнем внимание и на каймак. Той и двете са важни, но мисля, че започвайки да обръщаме внимание на другото, ще се постигнат други неща. Ще имат синергия със сигурност. Да. Благодаря ти, Дизел. И аз благодаря за поканата. До нови срещи. Бягайте леко.